отивам да пикирам разсъда на пипера. Нищо, че е супер студено. Решила съм да го направя днес. Стискате палци. Всичко друго да е живо в градината след снощната вечер. Така, стигнах. Стана топло. Значи това време има. Бях с зимно яко тази сутрин. Сега ще трябва да се съблека по къс ръкав. Днес, освен ще пикирам пипера, ще засадя и картофи, които ми даде сестра ми. Взела съм и две катерещи цветя от лидълчето. Пасифлорка. Много са красиви. Една ножичка съм си взела. И ако ми остане време, трябва да си изкопая един ров, където ще си направя едно малко басейнче. Съм си поръчала един соларен фонтан, който видях от една моя клиентка. Тя си го сложа в градината, ще е много готино. И е за някакви 15 лева. Ще си го направя много хубавичко там в цветния кът. Та, да, това ми е идеята за днес. Но първо минавам да видя как са растенията. Да, много бързо засях краставиците и то навън. Голяма грешка. Но пък има живички. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Повече от 10. Вот такова. За до година ще знам. Всичко друго е топкижица. Именно заради това, между другото, ми се снабдила с още един малък парник. Направила съм си разсъди на корнишони и ще взема някакви късни краставици. Ето този. Тук. Ще засея черита вътре. И ми се сложа и краставици. А пък тук, където ще са доматките. Ето тук. И тук ми се сложа някакви краставици, ако не останат. Но както гледам, тук разсъчета ми са добре. Не са умрели. Много са добре даже. Те чак пресъхнали миличките. Аз като отворих това и мълъхна една топлина. Сега ще ги полея и се захващам за работа. Поливам растенията с вода, която пълня в един бидон или оставям да се напълни от дъжда, като вали. В този бидон слагам коприва. Тук имам в едно ъгълче коприва и ще отида сега да дообера и я слагам в бидона. Много лошо мириша, между другото. Обаче пък казва, че е много добра тор копривата, като пробиотик за растенията. Вътре ще сложа и каменно брашно и още други неща, които ще споделя после. Във водата, с която поливам цветята, ще сложа, тук имам почва от гората. Мъкна си я от Троян. Ще сложа чесън. Имам си една така турбичка. В принцип може да ползвате някакъв стар чорпогашник, но аз не се сетих. Аз си нямам. Но тук намерих една турбичка от някакъв инструмент, която е идеална с... това е като пакетче чай. Идеално е. Така, казахме, ще сложа една голяма шепа пръс от гората, чесън, една глава, леонардит също ще сложа, това е чист хумус, една чайна чаша може би някъде ще сложа, камено брашно, хубаво е да сложите също и кухарчета, ако имате, аз имам вкъщи замразени, но забравих да взема, ако тук намеря още такива, които не са станали на пухчета, ще откъсна и ще сложа.
Та, мисля, че това имам и това ще сложа. Също и торт от калифорнийски червей ще сложа тук. Напълвам си бидона с вода и затварям блюдчето и оставям да се кисне там няколко дена. Ще добавя и копривата, която набрах. И много важно нещо също. Кисело зеле. Доста лошо ще мирише водата. Тя по принцип си мирише лошо само с копривата, пък представя се, като се сложи и киселото зеле. Но това много ще помогне на растенията да не се разболяват и да растат здрави. Това е всъщност моят бидон метален, който намерих. Няма да кажа къде, просто го намерих. Той е надънт с вода, но сега ще го напълня. Ще се сложа само едно брашно, депредиращо. Ще си сложа и това. Ще си го направя така. И така. Така ще си го оставя като чай. Слагам си ръкавиците и слагам и копривата и ще напълня с вода. Тук виждам, че имам бухарчета. Ще откъсна бухарчета, ще сложа. Пълня го с вода. Слагам нещо тежко да го притиска. Ей, тая коприва и през ръкавиците пари, бе. И така след... киселото зеле ще добавя всъщност. И така след няколко дена ще си имам тук едно хубаво лекарство за моите растения. Да не се разболяват. Така, добавих ги. Ето тук бухарчета с корените. Ето сега ще сложа и киселото зеле. Той Иво го нарязва, ама аз нямам нож. Така че направо го фърлям вътре. Така. И сега ще допълня с вода и ще го оставя да се ферментира. Допълвам си го хубаво и го оставям. Ще ви споделя линк всъщност за оригиналната рецепта на Иво, защото това не е моя измислица. Аз си правя тук някаква моя импровизация. Днес също трябва и да му обчирам с слама, която е тайна откъде намерих. Отново интересно място. Но ще сложа слама и на розите ми. Засяла съм катерещи рози. Едните съм ги затворила ето по този начин. Но нямам достатъчно такива туби. За тия, които са тръгнали, не са затворени. Обаче тия, които не са ги затворих, понеже е много студено и виждам, че въобще не тръгват. Но тия, които вече растат и не съм ги затворила, ще им сложа слама отдолу, за да им е топло. Си мулчирах тук и баклата. Хем да й пази топло, хем да й държи влага. Това с пикирането на пипера ще ги оставя такъв е това мини парниче. Ще ги затворя преди да си тръгна и да се надяваме, че ще оживеят. И картофките са засяти. Сложила съм им мулч, за да им държи влага. И така. Тук съм готова. Приключвам, защото трябва да се връщам на работа. Днес имахме профилактика в квартала, затова след не съм в салона. Но се надявам в 4:30 да пусна тока, за да мога да си направя клиентите, които са ми от 5 и от 6. Так, какво направих днес? Ето тук, в тази оранжерийка, си направих едно експериментче. Насях си краставички и чердомати. Директно ги хвърлях, когато стане. Ма съм сигурна, че ще стане. Посвърших друго. Насях си тук картофките. Тях ви ги показах. И общо взето завих си краставиците, другите, защото им е студено.
Бая нещо свършиха, но тъй пак като се обърна и си едно, че съм свършила. Тук съм си отделила и пикираните зеления пипер. Затварям ги и тях. Да им е топличко. Засях и една лютачушка, която Семки ми даде една моя съседка. И ако някой иска семки, каза, че е много лютачушка. Тя е толкова дребна, обаче каза, че е изключително люта. Така че ако някой има желание, мога да му дам. И това е от мен. Отивам да пиля ногти. Аз успешно пристигнах на работа и Тока успешно също е пристигнал. Гледката от моя салон да ви покажа. Красотичка. Тия оградки май за мен са ги оставили тук. За къщичката.